Добро утро, приятели! С вас Лариса Василева, вашият персонален гид в света на Siberian Wellness. Днешната тема, с която искам да ви запозная и по-точно, с която искам да отговоря на многобройни запитвания от консултанти от нашия екип, е как да направя бизнес предложение. Или по-точно, как да направя качествено бизнес предложение. Добре, първи въпрос, който си задаваме към себе си и към всеки наш регистриран нов консултант. Кога си подписал регистрационен договор? Колко си искал да постигнеш? Какво си искал да постигнеш? И какво си направил до този момент? И обикновено отговори на тези въпроси са такива, че да, аз се включих още преди една година, половин година, един месец, но нищо не постигнах от това, което искаха. Имах големи желания. Значи си подходил неправилно. Най-важното, което трябва да знаеш, че в този бизнес ние нищо не можем да направим без екип. А за да имаш екип, трябва да каниш хора. Спомни се за себе си, нали теб също някой те е поканил в Siberian Wellness. Трябва да знаеш, когато каниш хора, какви въпроси да се задават, а какви в никакъв случай. Ние можем да правим чудеса. Единственото нещо, което ни ограничава, това са нашите мисли. Това, което мислим, че не можем да направим. Правилен въпрос номер едно. Колко искаш да печелиш след една, две, три години на месец? Конкретно, приятелю, колко? Сега го умножи по две. Запиши това и сложи подписа си. За да станат нещата, първо, кажи си какво можеш. Кажи си какво искаш да имаш. Тогава ще можеш да отговориш и на въпрос какво ти липсва и какво още трябва да научиш. Бъди абсолютно уверен в себе си, когато каниш партньор. По време на кризата MLM бизнес става по-успешен. А особено бизнеса Siberian Wellness по време на коронавирусната криза показа кои са правилните неща, кои са правилните компании. Защото това е бизнеса на хората с хората. А хората в кризата искат да се обединяват около силни лидери. Твоя задача да станеш един от тях, от силните лидери. Но ти не се чувстваш силен. Ако не се чувстваш силен, как да станеш силен? Това е другия въпрос. Дай си обещание. Дай си обещание. Никога не започвай с лоши навици. Дал си обещание да станеш в 6 часа, стани в 6 часа. Дал си обещание да започнеш в 9, започни в 9. Не позволявай никога на външните обстоятелства да те контролират. Направи си план за действие. За всеки ден. Много е важно. Не пропускай този момент. За всеки ден. Животът е прекалено кратък, за да си никой. Прилагай стабилно правилото 511 на 3. Какво означава това правило? Прави 5 обаждания на ден, една лична среща с нов човек на ден, една продажба. И 3 нови консултанти на седмица. Това правило ще ти позволи да постигнеш желаният от тебе резултат. Второ, когато правиш бизнес предложение, никога не предлагай на другия нещо, което ти самият не е харесал или което не те е привлякло. Сети се за себе си. Ти защо си се включил? На теб какво е станало интересно? Какво те грабна? И говори само за бизнес. Често срещната грешка,
че ние предлагаме на човек продукт, говорим за продукти и намаления, говорим за оферти, включваме човека като клиент, а след това очакваме от него бизнес. Ми няма как да стане, не сме канили за бизнес. А ако каним за бизнес, говори за бизнес, не говори за продукти и намаления. А ако ти искаш апартамент, защо предлагаш на човека да си купи лимфосан? Вярвай в себе си, безусловната вяра в себе си, в това, че ти можеш, че си способен да създадеш своята реалност. И няма никакъв смисъл да виниш някого за това, което не си направил. Вярвай в хората. Всички хора около тебе имат мечта. Мисли за тези хора като за добри хора, като за перфектни партньори. Вярвай в компанията и има защо. Много е важно, когато правиш бизнес предложение, направи собствено бизнес предложение, твое бизнес предложение. Това не е презентация на компанията. Това е съчетание на възможности, което корпорацията ни дава и това, което лично ти можеш да предложиш. Покани в своя собствен екип. Разкажи какви са предимствата му. Какви са предимствата на човека да влезе в твой екип? Именно така се създава успешен екип. Върху какво ще се гради успешна мотивация? Какво още трябва да включиш в своето бизнес предложение? Започни от 4 защо. Надежна компания. Защо е надежна? 25 години стабилен ръст показваме. Търсен продукт. Защо е търсен? Защото на всеки човек му трябва всеки ден да е здрав, продуктът е безопасен и помага винаги. Партньорите получават високи доходи. Разкажи за лидера си, ако ти още нямаш високи доходи. Или покажи своя чек. Това е най-яркото доказателство. Аз каня в екипа си хора, които искат същото, което искам и аз. Това е също печеливша формула. И много е важно, когато формулираш и правиш своето бизнес предложение, да се отчитат потребности на човека отсреща. Какво аз мога да променя, за да помогна на човека? Изгода. Човека трябва да е наясно. Какво ще ми даде това? Какво ще ми даде това предложение, ако се включа? Факти. Показвай факти. Кой вече го е направил? Реални хора. Действия, които трябва да правиш всеки ден. На четвърто място споменавам, но е най-важното, може би. Нашето предимство са растящи пари. Никога не казвай на човека, след като вече сте провели среща, върви помисли. Не. Кажи му, действай веднага. Днес е времето на конкретика. Днес е времето на краткостта, на точността, на простота и достъпност, ако трябва да кажем, и на честността. Искаш да промениш живота си? Ела с мен. Какво искаш да постигнеш? Започваме още днес. Не искаш да промениш живота си? Да си жив и здрав. Аз ще отида при друг човек с моето предложение. Правете промоция в екипите си. Например, такива промоции за конкурс. Кой ще покани за една седмица в екипа най-много мъже или кой ще покани за една седмица в екипа най-много младежи до 25 годишна възраст, ще получи награда. Емоциите при първа среща не ти трябват. Емоциите често пречат. Трябва да е точно, ясно и конкретно. Нашата отговорност да покажем всичко, което има в компанията по най-простият начин. И не забравяй да показваш своя чек. В чека ти можеш да покажеш всички програми за развитие на бизнеса. Те се виждат там. И важно е да обясниш корпорацията за какво ще ти плаща. Премия за личните продажби. Обясни какво трябва да направиш, за да я получиш. Премия за стокооборот на групата. Кани в групата всеки ден, разказвай истории на хората, включвай ги в нашите групи, в социалните мрежи, където тези истории те могат да прочитат или чуят на видео сами. Обучавай се сам и обучавай екипа си.
Несигурността идва тогава, когато ти нещо не знаеш. Защото хората следват професионалисти. Стани професионалист. Обясни на човека, с когото имаш среща, как живота му може да се промени още днес. И го подключи к една много проста система. Първо, точен план за действие. Второ, резултат да е в цифри. Технология, трето, проверени във времето и от успелите хора. И дубликация на успех. Какво значи дубликация на успех? Ако човека не е разбрал как да направи стока оборот, той няма да може да го дублира. Обяснявайте. Ти лично си направил 500 точки. Това можеш да го обясниш, нали? Знаеш как си го направил? Обясни. И тогава ще го дублират. Поканил си 5 човека в бизнеса вече. Обясни как си го направил и те ще го повторят. Важно е да се запознаваш с водещите ключови технологии на успеха. Попитай наставника си. Той ще сподели с тебе и ще те научи. Къде да търсиш перспективни партньори? Въпросът, който може да е бил така по-сложен преди няколко години, но сега след коронавирусната криза, мисля, че отговор е навсякъде. Но перспективни партньори на първо място потърси в друга мрежова компания, след хората, които са загубили своя бизнес заради кризата, предизвикана от корона. Научи партньора да уточнява още на първа среща какво точно той иска. Бъди наясно. Не задавай неправилен въпрос. Ще работи ли това? Не го задавай сам и не позволявай на партньора да го задава. Правилен въпрос е: мога ли да дуплицирам това в екипа си? И имаш 3 възможности да се включиш. Личен обем 100 точки, личен обем 200 точки, личен обем 500 точки. Какви са разликите? Твоя наставник ще ти обясни. Разликите зависят от това колко бързо искаш да получиш своя резултат. Да, онзи, който в началото на разговора аз съм ти казала да запишеш и да сложиш своя подпис. Бъдете успешни, скъпи партньори. Винаги, когато искате да промените живота си, знайте, че има възможности. Ако още не сте се абонирали за канала ми, сега е момента да го направите. Ако вие искате да промените живота си и ви е интересно това, което чухте във видеото, напишете в коментар. Искам. До нови срещи, партньори!